Как свети, братле? Ще има нещо в тази дупка? Ето започвам да поставям въпроса по възможност правилно. Първо възможност. Градуси, секунди, милисекунди точно. Това място. Ето. Едно човек заравя на това. Нищо какво? Всяка трудно всичко. Не може да... Началството нямаш батерия, бе. Аз имам батерия. Върви! Скъпи гости, свирката на отминаващия влак ни напомня за преходността на всеки миг. За преходността на живота и на нашите делнични дела и емоции. Изкуството обаче носи със себе си това свойство на човешката природа, което може да бъде определено като съзидание. Това да оставиш нещо след себе си, да промениш живота на поколенията след теб, получава човек като великият създател. Днес пред вас имам удоволствието да открия един паметник на личност, която както със своето творческо кредо, така и с делата си, като цяло с присъствието си в обществения живот
на страната, е допринесъл немалко за развитието и за добруването на поколението. Той е, разбира се, художник, една висша форма на обществена роля, художник в най-широкия смисъл на думата, творец, артист. Тъкмо това ми позволява да разкажа и малко по-детайлно за него. Продан Марков, скъпи приятели, граждани, е пловдивчанин по произход и природа. Той е сред основателите на Висшия институт за съвременно изкуство, където по-късно е изключен поради невисокия си ръст. Макар и останал така без институционална подкрепа на Висшия институт за съвременно изкуство, ВИСИ, Продан Марков успява с така кръг поддръжници действително да промени понятието художник, до някаква степен дори понятието човек, понятието личност. Големият български скулптор Камен Старчев изработи този прекрасен бюст, с който възобновяваме чудесната традиция на парковата скулптура, така наречената образователна паркова скулптура, която в една неприродена ситуация, в която децата си играят, ритат топка, както биха казали политиците. Този чудесен зимен ден имаме удоволствието да се срещнем с образа, с статуята, с всъщност скулптурата. Тук мога да задълбая и към античната история на изкуството, но няма да го правя. По-добре е така, повярвайте ми. Затова бих искал да поканя и авторът на този чудесен бюст, колегата Камен Старчев, за да открием тържествено бюста. И надяваме се, че действително това поставя началото на една така традиция. Отново великите личности да се върнат в парковете, да се върнат под формата на изящни, изваяни скулптури в нашия живот. В днешния, в живия живот, така да се каже. Разбира се, парка предлага тези условия. Виждате, че това е успоримо. Старче, какво ще кажете? Щастлив съм да видя толкова млади хора на едно такова събитие. И искрено се надявам това да стане една сериозна традиция, която отново да бъде така подкрепена от институциите, Общините, от читалищата, от училищата Европейския съюз. и детските градини. Да. Да направим каквото можем за регионалното развитие. Точно така, преди всичко регионалното развитие. Браво! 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 Да живее!
Федна Вагнер ще говори. Готово източи да конструираме как да се интересен как уважаваме техния човек на света. Това се проводи да сме да направим едно кафе. Без да се правим проблеми. Просто